Червеният цвят повишава нивото на енергия в стаята. Може да се използва за затопляне на пространствата и да ги превърне в по-интимни. В интериора червеното е подходящо за холни помещения, но не е препоръчително за работна среда, защото дългия престой в такава стая може да създаде разногласие и напрежение между хората. Също не се води подходящ за спалнята, но в съчетание с други цветове и като акцент е допустим, тъй като ще разпали страстта и ще повдигне твърде много енергията. Подходящ е и за трапезарията, защото подсилва метаболизма и апетита. В този ред на мисли, ако имате ресторант, е добре да присъства като акцент. Като цяло може да използвате червеното в помещения, в които искате да повишите активността. Не е задължително всички стени да са червени, може само една да е в този цвят. Коридорите също е хубаво да са червени, така цветът няма да позволява събирането на застояла енергия. А също и входната врата в червено създава много силно първо впечатление и може да е добра идея. В хромотерапията червеното олицетворява космическата сила на любовта и блясъка на живота. Цвят на кръвта, на чувствата, на страстите и емоциите. Предизвиква усещане за радост, за енергия, за емоционална сила, топлота. Се използва също така при лечение на ниско кръвно налягане, ревматизъм и анемия. В различните култури червеното е спорен цвят. За египтяните то е възприемано като подпомагащ живота цвят, символизиращ яростта и победата. При юдеите е символ на грях, а точно обратното е в Китай. Това е цветът на благоприличието. И пак на изток, в Китай и Япония, е цвят на живота и богатството. Според нас, червеното е цвят, който или харесваме, или не. Аз лично доста го харесвам. Важно е вътрешното усещане и възприемането на цвета в различните страни по света потвърждават именно това. А на вас харесва ли ви този цвят? Доста е огнен. Ако видеото ви е допаднало и ви харесва цвета, споделете, запазете. Благодарим и ще се видим в следващия цвят.